Здравейте, приятели! Намираме се в началото на Морската градина при един ресторант на колела, при един мой познат, който ще ни покаже испанска кухня. Здравейте! Добре дошли! Това е шеф Якимов. Той се занимава с готвене и е един от най-добрите готвачи. От време на време. В България, нали така е? Ебе, защото хората говорят. Да, и днеска ще ни покажем малко испанската кухня. Да. Аз не съм вещ, затова ще оставя той да ни направи една презентация. Ебе, днес се пренасяме в Испания, както вие казахте. Приготвяме валенсиански ястия. Може да обърнете камерата и да видите тази голяма тава. Това е паеля. Охлюве! Валенсиана с зайшко, охлюве, зеленчуци, пилешко и така нататък. Рязко в дяско правим морска супа, испанска, с морски дарове, с кариди, миди, нахут, зеленчуци и така нататък. Изглежда много добре, уха е също. Също така може да фокусирате тук. Това е едно автентично валенсианско ястие. Това е салата с портокаля. Салата? Да, с портокаля. Доста странна комбинация, но също с едно добра. Сол има ли? Има малко сол, има балсамо винегрет, има лук, маслинки. Доста приятно. Трябва да я видя рецептата да я направя, защото с портокали никога не съм пробвал. Веднъж чух за яхни от портокали, европейска рецепта, но... Всеки един продукт, с който е правилния начин, е добре дошъл и е хубав. Да, трябва обаче комбинация. Комбинацията, там границата е много тънка, трябва да се балансират. Дали са подходящи за българския вкус, за нас, за българина? Странни са за нас, но ние така правим нещата, че да ги предразположим да пробват. Тоест, първия път е малко странно, после се получава много добре. Да, най-добре е да се пробва и вече хората се променят мнението. Да, а охлювите, да погледнем. Охлювите са... Те всъщност са вътре, те са сварени, изкарани, изчистени и пак са върнати обратно. А, така ли? Да. Това е специален сорт охлюви, хеликс се наричат. Да, защото цвета им не е като нашите, които се събираме от градините. Да, специална порода, много богата на минерали, на витамини. Може да видите фермата на един мой приятел. А, той ги отглежда. Не, освен това е, старам се да работим с локални производители тук във Варна и не само, като този мой приятел и колега също така много добър готвач, да отглежда охлюви. Важно е снабдяването, с качествени неща и продукти. Това е най-важно. Вътре също са готви. Вътре са готви, не се спира. Вижте малката кухня. Малка, но с голям капацитет и дебит за работа. Това, което правим е да всеки уикенд презентираме най-доброто от световната кухня, като се стремим да сме различни, да не се повтаряме и да има нещо интересно всеки път. Това е много добре, виждам, че за вкъщи са... За вкъщи постоянно, да, доставки. Днеска времето е малко мрачно, но това не спира хората да се поръчат. Дано вече да се оправи, защото тази зима много отиви. Ние ще нека да вали тя дъждове, са много важни за продукцията. Да. Това е обследа, което правим. Интересни сандвичи имаме, поддържаме си лакарт меню, морски дарове и така нататък. Много добре. Радвам се. Аз бих искал да се взема малко от охлюва, специално да пробвам, защото сме правили някакви рецепти с охлюва, обаче не можем да докараме. При охлювите най-важното е да не се прескотвят, тъй като губят много от обема си и не само от вкусовите си качества. Нещо като рапани, защото аз правя рапани салати и там до 6 минути ги махам, защото иначе стават като гуми. Благодаря много. Пожелаваме успехи на вашия канал и ще ви гледаме. Благодаря. А ние ще си закупим малко от вкусната храна, за да пробваме на място как изглеждат нещата. Това е, което за днес бях решил да ви покажа. Добре, че и времето издържа, защото взе да покапва като идваме. Хубави неща има, казвам ви, във Варна, в Морската градина. Който има възможност, може да минава. Те в събота и в неделя готвят такива външни презентации, правят за по-ефектно. Знаете рекламата, човекът мине като види. Но не само това, то най-важното, ухай отдалеч, просто минаваш, ухай и са
Хората, виждате, веднага идват и решават да опитат. Това е. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз ще отида да си взема една порция от охлювите и ще си хапнем с оператора. Чао! Нямахме търпение да опитаме с оператора и се спряхме тук зад планетариума, морската градина, да пробваме малко от паелята. Наистина уха е много хубаво. Обаче тя има и бобчета вътре. Ориз, заешко месо. Наистина много странна комбинация. Аз испанска кухня, честно да ви кажа, не съм пробвала никога. Но много, много хубаво. Не знам охлювите как и са, дали са като нашите. Той казва човека, че с тая клечка трябва да ги извадя. Обаче аз не мога да го извадя. Я да видя тук един друг. Странна работа, да ги готвиш, да ги вадиш и един по един да ги вкарваш пак в чурупките. Той се е, честно казано, много работа. Обаче, как да го извадя? Ей, така ще пробвам. Да, ето го. Виждате, това е едно охлювче, обикновено охлювче. Не е нещо, кой знае какво. Но да видим как се е справил шеф Якимов. Да видим. Добре. И въобще не е жувало. Малко вкуса на рапаните, но доста по-различно. Да. Значи той човек наистина е много добър готвач. Даже той е работил, мисля, че в Близкия изток и в Штатите. Може би оттам е научил тези техники на готвени. Много е вкусно, наистина е много хубаво. Обаче аз състои шишче за тези охливи. Май съм забравил да си взема виличка. Няма значение. Ще го занеса вкъщи да пробват и женската част от семейството, защото ще кажат, вие сте изяли всичко, нищо не донесах ти, или трябва да се върна да купя още една порция, но това е. Това е. Не забравяйте да се абонирате за канала и с камбанката, а ние ще отидем да си доедем вкъщи, защото нямам прибори. Чао!